Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CTV Playground. Как се казваш? Георги. Как си, Георги? Добре. Избрали с песен? Да. Коя? Тоно Марк, Дан за Кадуро. Кога ще поздравиш с нея? Деветия клас от Джон Атанасов. Добре, някой по-специален от там? Каже нещо? Не. Добре. Целият клас? Целият клас? Да. Hotspot. Hotspot.